Сега, първо да ви кажа, че съм изключително доволен, че тук се срещнахме с Искрен. Това до мен е Искрен. Искрен е, приятно ми е. На мен. Това е човек, който се занимава с дизайн и производство на изкуствени примамки. И с него така днес ще отделим 15-20 минутки от ценното си риболовно време, за да ви покажем някои важни неща за повърхностните примамки и по-специално за неговите така на жаргонно наречени игли. Ето това, което сме наредили тук. Или, ако трябва да използвам правилната терминология, пенсили. Това е вид повърхностни примамки, които притежават една доста така характерна игра на повърхността на водата и предизвикват множество атаки на най-търсените от нашите сънародници и не само риби в Гърция, специално лавраците и лефери. Въпреки че тук май се оказва, че се ловят и баракуди на тях. Така че да ви кажа само две думички, за да изчистим едно дълго така царящо в публичното пространство недоразумение. По принцип, ето за тези воблери става въпрос. Основната разлика спрямо всичко останало, което има на пазара и така е утвърдената, да кажем, марка, популярна в чужбина. Ето това, вижте какви са разликите. Покажи го сега. Разликите в дължината и формата на един традиционен модел игла и на това, което Искрен е направил. Няма да ви обяснявам за детайли, прилики и разлики. Воблерът е драстично различен, само това ще ви кажа. Воблерът е драстично различен от това, което се предлага на международния пазар. Така, ценното според мен на тази примамка, бързам да отбележа преди Искрен да каже няколко думи, че това е воблер с дизайн специално мислен за нашия риболов, който правим тук. И това е най-голямото му предимство. Тоест, това е примамка създадена да има максимален кастинг и максимално добра презентация в условията в гръцките море. Така че от тук натам ще дам възможност на Искрен да каже няколко думи за по-специфичните неща. Искрене, първото, което искам да те питаме за глайдовете. Така, може би основната разлика, която аз лично хващам между твоето произведение и воблера, който показахме допреди малко, е разликата в глайда. Глайда е страничното движение на примамката при изтеглянето от риболовеца, колко лесно и доколко отива като разстояние в страни, като изместване по време на водене. Да, първо дължината спомага за самия глайд. Тоест, това е воблер с по-голяма дължина. По-голяма дължина, почти 23 см, 22,6 е принципно. Също така масата на воблера по-тежък е, около 32 грама, но самата заготовка е много по-плътна, не е куха. Има много добра инерция. Другото, което е клюна. Сега, секунда само. Като каза инерция, тази инерция следствие на какво се постига? Вследствие на дължината на воблера, лесното обръщане сайд до сайд, което се дължи на много тънкия нос. Тоест, при туич съпротивлението за обръщане на примамката обратно, тук където е всъщност влакното и линията, е много малко. Да, много малко. Другият основен плюс за този глайд е, че воблера е с различен баланс, различно балансиране. Успява да натисне предната част на тялото почти хоризонтално спрямо водната повърхност. Тоест няма
колебания, различни пружинирания върху водната повърхност. Тръгва буквално успоредно и може да бъде подкаран успоредно, зависи вече от самия натиск при Twitch. Точно това е голямата разлика, която трябва да отбележим. Това е воблер създаден за глайдове, а не за сплашинг, нали, както е примерно примамката, която показахме, и большинството други, така в кавички, игли. Така, друго нещо ми прави впечатление, ти имаш разлики в задната част на тялото. Тя е доста заострена и има своеобразен кил, нали, странична линия изразена. Ето, може да се види тук. Това каква роля играе в поведението на примамката в презентация? Така, това е направено по две причини. Първата е бързото стабилизиране на примамката. Кила и основната му функция е бързо да стабилизира воблера след Twitch. Винаги при Twitch, след обръщането, винаги при Twitch воблера застава по пътя на най-малко съпротивление, т.е. гърба е към спинингиста, куките остават отзад. Първата функция на този кил е да стабилизира бързо воблера, да заеме позиция. Втората обаче е, така може да се забележи, че тук е странично сплеснат. Втората е една изявена вибрация, или то не е вибрация, по-скоро по-голямо съпротивление при обръщане. Вече на странично клатене. На странично клатене. Това е. Добре. Сега, ние правихме някакви нощни риболови с тебе. Да открехна една скоба и за цветовете. Правихме някакви нощни риболови с тебе, които се оказват, че определени цветове са доста резултатни спрямо от други. Става въпрос за UV цветове. И тук ще те помоля, Искрене, да кажеш какво точно според теб нали, подобрява наличието на UV в цветовата гама на един воблер. Защото ти имаш модели, както като този, нали, изглеждащи съвсем естествен цвят, но с нанесено UV, което го прави ясно видим в намалена светлина, така и варианти като ето тези, които са чисти UV-та и с ярки контрастни цветове. Така че няколко думички да ни кажеш и за това. Да, ами в случая разликата, да речем, между това нещо, което има естествен вид, и един такъв, който е много агресивно нанесено UV. И доста контрастен като много цвят. Контрастен. Е следната. Първо, това нещо, който е воблер, който изглежда, нали, сравнително естествено, този специално е по UV. Той не е толкова... UV-то е претъпено при него. Направен е да бъде използван в мътна вода, но при дневна светлина. Това нещо е коренно различно. То е много агресивно UV, което го прави много добър за много мътна вода, вълнение и ниска осветеност. Така, държа да отворя една скобичка, че всичко това, което ви казва Искрен, е в идеални стойности. Това не означава, че на тази примамка, примерно, която е създадена за риболов през нощта, няма да хванете риби през деня. Както и обратното, че на другата, която е с естествен цвят, няма да хванете риби през нощта. Всичко зависи от конкретните условия на риболов и от конкретните предпочитания на рибите в момента. Сега, още нещо, нали, да те разпитам. Тук имаме варианти, които са с метализиран ефект на страните на тялото и такива без него. За какво ни помага тази отразяваща светлината повърхност върху воблери? Фолиото или
нали, отразяващите светлината елементи са много важни според мен при наличието на светлина, каквато и да е, и дневна, и при пристанища, и при риболов на пристанища на изкуствена светлина, защото всъщност в някакъв момент те успяват да уловят светлината. Точно така. Значи това работи много добре както и през деня, така и през нощта. И особено важно, когато хвърляте в пристанище, да имате този метализиран ефект, който отразява приглушената светлина от изкуственото осветление в пристанищата, за да направи това нещо, вашата примамка по-видима. Сега, тук имаш един все още такъв модел в проект, прототипен, който ще покажем. Тук имаш много интересен ефект между метализация и UV цвят. Да ни кажеш накратко за какво става въпрос в него. Виждате люспите, метализацията, и между люспите тъмната част фактически има нанесено UV, което откроява още повече структурата на люспите в това тяло. Стигнахме до тази игла и до този ефект, който е всъщност на нанесено UV между фолиото, което е холограмно фолио с отстояние между люспите. Нанесъл съм жълта UV боя, за да подсиля контраста между люспите при определено осветление. И по този начин ги правиш и много видими първо в различните спектри, после имаш контраст между отблясъка на холограмата и цвета отдолу под люспите. И третия вече ефект е самото UV, което много така, да го нарека в кавички естетично, нали, се появява без да е натрапващо се. Цветът е много естествен, но въпреки това притежава, нали, много ясно видими характеристики като цветова комбинация. Да, точно така. Сега ще покажа още една примамка. Докато Искрен я показва, бързам да ви кажа, че това решение аз лично виждам за първи път и според мен е доста сполучливо. Тепърва предстои да го видим при много други производители, надявам се. Ето, тук е по същия начин, но UV-то всъщност е червено. Отново е естествен цвета. Модела на всъщност тази игла е направена за по-леко, така да го нарека, лаврашки тъкъм. Може да бъде използвана с акции до горна акция около 30-35 грама. Това е един вид по-технична примамка. По-технична примамка. Дълга е 21 см, тежи около 26 грама. Перфектна за риболов на лавраци. Не че леферите казват. Тъй като да, тук имаше попадения на добри риби на тая примамка. В случая това е мощно UV с отново нанесено UV между... Комбинация и от холограма и от UV цвят. Да. Ами, какво да ви кажа, ето в тези дребни детайли всъщност е основната разлика между нещо правено и мислено, тясно специализирано за определени видове риби и определени условия за риболов. Тук е огромната сила, която имат малки производители като Искрен спрямо големите компании, които произвеждат воблери за риболов по целия свят. Тук виждате едни примамки, които са много тясно профилирани и много тясно специализирани и най-вече многократно тествани и пробвани преди да бъдат пуснати в продажа. Това е основната сила и основната разлика, когато влезете, образно казвам, в магазин и купите нещо толкова скъпо, ръчно изработено и някой продукт, който е избувкан от матрицата и се продава в целия свят. Така че, за да завърша с теорията, защото след малко с Искрен ще отидем във водата и ще ви покажем как точно се водят тези примамки
и какво може да постигате като презентация с тях, искам в заключение да ви кажа само това. За мен всяка една стотинка, дадена за тези примамки, си заслужава, защото с риск да се повторя ще ви кажа, това е нещо правено от риболовец специално за тези условия, в които ловим в момента. Така че аз лично бих я дефинирал като най-добрата игла, кавички, която може да купите в България, а надявам се скоро и в други държави. Благодаря. Затова Искрене и аз благодаря. Отиваме към водата.